Кога беше последния път, когато направи нещо за първи път? Много обичам този въпрос и въобще философията, която стои зад него. И в контекста на въпроса намирам се в Стара Кресна, в екоселище Дебелия дъб, заедно с Рефлип, където събираме цялото оборудване за следващите 5 дни, в които ще бъдем в Левкада и ще караме каяци всеки ден. Съответно тук взимаме каяците и всичко, което ни е необходимо. Доста голяма група сме се събрали, 27 човека. И ще си поразсъждавам на тема умението да бъдеш новак в нещо. По време на това пътуване определено ще направя няколко неща за първи път. За първи път ще ходя в Левкада. За първи път ще се кача на каяк и ще карам каяци. И за първи път снимам влог за YouTube. Така че се надявам да бъде интересно и хубаво. Нямам търпение какво ни предстои и супер много се вълнувам. Как сте, момиченца? Добре, готови. Какво правим? Има сандвичи. Има сандвичи, има баница. Как си, момче? Вълнуваш ли се? Adventure time! Добро утро от нашия къмпинг. И ето тази страхотна гледка. Надявам се, че я виждате зад мен. Вчера супер много се изтощихме, защото имахме 14 часа път, но сме 27 човека, така че няма как. Днес нашия водач Весо от Рефлип ни направи една китайска физзарядка или така наречения цигун, което, както пише тук, означава овладяване на енергията или работа с енергията. Това е древна китайска система за здраве и дълголетие, която синтезира в себе си религиозни, философски и медицински представи, изразени под формата на специални техники, движения и дихателни упражнения. Беше много интересно и се раздвижихме. Накрая завършихме с супер добрия масаж и изпукване на цялото тяло, а сега отиваме да караме каяци за първи път, така че ще бъде още по-интересно. Първото ни гребане на каяци в открито море, ай като цяло. Само че аз с една ръка не мога да греба. Неопитността е плашеща и това е заключението, до което достигнах след като гребахме известно време с
каяците. В момента сме паркирали на ето това малко плажче зад мен, което след малко ще ви покажа. Много е красиво, безлюдно, само ние сме тук. И да, замислих се за неопитността и въобще умението ни да се впускаме в неща, в които не знаем какво правим, не сме сигурни, за първи път ние не знаем, нямаме уменията дори, защото обикновено в живота се фокусираме върху надграждане на текущи умения и неща, които вече знаем, просто да бъдем по-добри в дадена сфера, но рядко си позволяваме да се впуснем в нещо тотално ново и различно. Дори всички говорят за това колко е хубаво да излизаш от зоната ни на комфорт, защото там се случва магията, но реално колко от нас излизат от зоната ни на комфорт. Наистина. Съзнателно колко от нас правят този избор всеки ден или по-често да правят нещо, което никога не са правили през живота си, просто защото, честно казано, тогава се отваря един съвсем много нов и различен свят. Ето аз, примерно, сега и с видеята за YouTube се чувствам доста странно, но въпреки това искам да го правя, харесва ми и се радвам, че съм тук с мои приятели, с тази голяма група зад мен. Така че ще видим какво ни предстои за днес. Гребахме едва, може би, 20-30 минути. Предстои цял ден да гребем, да обикаляме различни малки заливчета. Така че ще ви взема с мен, доколкото батерията ми позволява. Нов ден, нови плажове, нови приключения. Аз съм Рошева, с солена коса, но много щастлива, защото цял ден караме каяци и спираме на различни заливи и плажове, като този, който може да се достигне само по вода. Много е красив целият остров, страхотно е. Има планини, има скали, има море, има всичко. Водата е тюркоазено синя на места. Даже бяхме на едно място, което се казва Синята бездна, защото много бързо става супер дълбоко. И нашата приятелка Женда, с която сме, която всъщност се занимавала се с Wilderness Therapy, което рече терапия в природата, в Щатите. И ни измисля разни много готини игри, които ни карат да се чувстваме като деца. Например, в тази синя бездна хвърляхме камъни и бяхме с водните очила. Съответно се вмуркахме, за да съзерцаваме камъните как потъват надолу. И беше супер красиво наистина. Честно казвам, дори не съм сигурна как звучи, разказвайки го, но тези малки моменти абсолютно се заслужават и просто го споменавам като нещо, което наистина ми е напълнило душата. Като цяло не ни трябва много, за да ни е хубаво и да се чувстваме добре. Само добри приятели, с които да споделиш цялата тази красота. Освен това, днес си преодолях 2
мои страха. Първият ми страх беше скачането във вода от високо. От един, не знам как се казва, един кей скачахме във водата и беше супер яко. И другото е плуване много навътре, на много дълбоко, тъй като аз мога да плувам колкото да не се удавя. И плуването навътре и надълбоко не ми е сред най-любимите неща, но днес се осмелих и беше много красиво. Точно в момента, в който пускахме камъните и ги наблюдавахме, беше наистина много красиво. Не знам вие кога последно сте се осмелявали да си преборите някой страх. Много често си говорим за мечтите, за какво мечтаем и какво искаме да ни се случи, но често забравяме за страховете ни и рядко работим върху тях. Всъщност, когато преодоляваш страха, се доближаваш до нова версия на себе си, която преди не си познавал. И е много хубаво. Сега ви чета с тази гледка. Мисля, че не мога да се оплача от хубави гледки за първия ми влог в YouTube. Следващите влогове няма да са такива, но първия е много красив. Аутфитът за днес е това пенюарче, това морско бижу и малко глитър. Чувствам се като на фестивал, без да сме на фестивал, но изпращаме лятото днес. И съм щастлива. Това е видео, да знаете. Вижте ли сме хубави? Да, много се радвам, че сме заедно. Да, много яко. Пътуването нямаше да бъде толкова яко, ако не бях с него. Много е яко всичко. Днес е последният ден от преживяването ни на остров Левкада и се възползвахме максимално от времето тук. Дополихме острова, бяхме на различни плажове, дойдохме с колата до по-високата част на острова, където могат да се видят наистина много красиви гледки. И накрая си намерихме един от най-красивите плажове тук, не тези, които сме виждали през последните няколко дни, за да се насладим с благодарност на залеза, докато слушаме вълните как се разбиват. Наистина е много красиво и идилично. Почти като да четеш любима поезия, само че на живо. Мисля, че това е смисъла на това да правиш неща за първи път. Защото твоята версия, която искаш да бъдеш след няколко години, или след 2 дни, или след
3 месеца, за да стигне до там, докъдето е. Всъщност, първо е минала през неща, които никога не е правила. Преодоляла си е страховете, за да бъде това, което е. Опитвам се по-често да мисля за себе си след някакво време. Без значение каква граница си сложим. Просто за моето бъдещо аз. Какво би ми казало в момента? Защото сме свикнали да живеем в страх, съмнения, притеснения и рядко си позволяваме да се отпуснем, да бъдем свободни и наистина да правим нещата, които знаем, че ще ни правят истински щастливи и богати. Аз в този момент се чувствам така. Истински щастлива и богата. Мисля да завърши влога тук, на този плаж, който е изключително красив като картичка. С пожелание не само да следвате мечтите си, но и да преборвате вътрешните си страхове, да не позволявате на вътрешния ви критик да ви води, ами на вътрешния ви водач, този, който ви подкрепя и ви казва: ти можеш да правите неща, които никога не сте правили досега, и да предизвикате себе си. Защото само тогава сме истински свободни и истински себе си.